Здравейте, YouTube! Днес ще ви покажа един малък клип. Туториал да си направите в Формула 1. Ще бъде нещо подобно на това. Добре, първото, което трябва да направим, взимаме кварти блок, слагаме и така. И ако искате, може да сложите тук до така или гъсто, както си искате. Ще остава така. Следващата стъпка е, правите така, и блокчета напреде. Да. Сега взимате кварцови стъби, една е тук, после кварц след, тук една. И ако искате, тук може да слагате табелка и да слагате номер или Формула 1 ще напиша аз. И малче изгреших аз нещо, не? После слагате тук черно и копче. Камъни на двете страни. По глава и тук така. Тук пак. После кварцови стълби слагате тук, където шофьор и кара много. Слагате тук така стълбичка. А след едно блокче слагате и такава. Тогава кварцови слепчета. Тук. Това е спойлера. И ако искате, може да слагате тук някакви такива, както си искате. Според мен така си е по-хубаво. Там се направя само да си има. И отзади може да слагате тук Формула 1. Да. Или на спойлера. Тук на спойлера ще е по-хубаво. Някой си е тук според мен. И можете и така да направите. Да. Общо взето си е това. Може и така да направим, чакайте. Така е по-хубаво, да. Така можете... Така... Да. Това е общо взето вече Формулата 1. Надявам се да ви помогна, да ви е харесало и до следващия видеоклип.